Ще караш ли? Айде. Сядай да въртиш волана. Айде, карай буто. Дани. Ще караш ли? Айде, карай. Дай воланчето. О, да го видиш тук, бе. Дани, я виж кой. Дани, здрасти. Дай ръчичка, дай пръстче. На една ли си? Стана ли на една? На 9 месеца почти. О, той е почти на 2. На 2 ли си? Здрасти. Какво? Какво ме пита? Нещо. Какво да ти дам, бе, детенце? Добре, ти нищо не бъдеш. Нищо не бъдеш. чакай, Нищо няма да вземеш. Нищо няма да му вземеш. Бу? Бу вика, бу. Буто е колата. На бу ли си? На бу си? Ух, леле, какъв си ми хубав рус. Дани. Бутко. Какво бе, лелю, бе? Какво да ти дам, бе? Здрасти, миме. Ще ми изнесеш ли водичка и нещо на Дани, което му зива? Няма, за Дани нищо не му даваме. Нищо не му даваме. Не, нищо не му даваме. Мими, моля те, Мими. Не, не. Сядай вътре. Сега ще дойде Мими. Не. Няма да излизаш от тук.